Нямаме никакво време до края на предаването, затова набързичко. Много интересно събитие имаше в Троян. Екипа, който се готви да участва в предстоящото рали Дакар в Аржентина през месец януари, направи едно своеобразно участие с своеобразно изпращане с участието на министъра на транспорта. Хиляди приятели и състезатели се събраха на офроуд полигона в село Дълбок дол до Троян, за да подкрепят пилотите на Zundert Extreme, Тодор Христов и Петър Ценков, които на 26 декември отлитат за старта на легендарното рали Дакар 2011 в Буенос Айрес. Сред специалните гости бе министърът на транспорта Александър Цветков, който подкара четириколка в символичен старт на първите български участници в световната надпревара. На официалното откриване нашите топ пилоти бяха подкрепени още от кмета на Троян Минко Акимов и областният управител на Ловеч Николай Нанков. Участието на Тодор Христов и Петър Ценков е под едигата на министъра на транспорта и информационните технологии Александър Цветков и с подкрепата на Министерството на спорта. В 33-то издание на супермаратона от 1 до 15 януари на първите българи в Дакар предстои да изминат с АТВ 9000 км в пустините и планините на Аржентина и Чили, като част от екипа на най-големия частен отбор МД Рали Спорт. Със специален осигурен канал за пренос на данни от МТО и сателитно следене по време на състезанието ще се предава информация на живо за нашите състезатели. Изпращането бе съчетано с последния кръг от АТВ Челен шампионата, в който отново участваха най-изявените състезатели от България, Словения и Гърция. Успорваната борба в класа на експертите се оформи между фирмените пилоти на КНАМ от Словения Миха Шпиндлер и Марко Ягер, като основен конкурент от България бе двукратният ни републикански шампион Десислав Цеков. Въпреки техническите проблеми, Цеков успя да се добере до третото място след Игор Фабиани и победителя Миха Шпиндлер с КНАМ DS450. В класът на експертите с задвижване 4x4 представителя на Словения Марко Ягер с КНАМ Outlander наложи страхотно темпо, демонстрирайки перфектна техника и не даде шанс на конкурентите да го застрашат. Втори се класира представителя на Гърция Кристан Болдис също с КНАМ, а третото място взе българинът Пламен Василевски с Кавазаки. Отличен дебют при мъжете направиха юношите Колю Гобреков и Мартин Аламуров. Това бе първото им участие в класа на експертите, но с изявите си дадоха сериозна заявка за следващата година за място в челното класиране. 15-годишният Мартин Аламуров от 4x4 Adventure Троян се класира трети през тази година в източноевропейския MHIX ATV шампионат. В клас хоби Зорница Тодорова очаквано победи, като се наложи с постоянно силно темпо и атрактивна езда. Младата амазонка от Велико Търново спечели шампионската титла през тази година в републиканския ендуро шампионат и за следващия сезон се насочила към европейски шампионати. Втори се класира Светослав Генчев от Търговище, а третото място зае дебютантът от Риск Габрово Стоян Грозданов. След състезанието бе организиран благотворителен търг коктейл за набиране на средства за акредитация на български журналист по време на Рали Дакар 2011. Продадени бяха специално изработени стикери и лимитирана серия вино от Винпром Пещера, както и уникални дакарски сувенири. Инициативата е на десетките хиляди членове на интернет портала offroadbulgaria.com, като до този момент са събрани над 10 000 лева, а това е над половината от необходимото.